в Пловдив, където вече, надявам се, че ни очаква адвокат Емил Георгиев от инициативата Правосъдие за всеки. Защото, разбира се, не само в чужбина, не само в София, но това, което е особено впечатляващо, е това, че градовете на България се събудиха. Добър вечер, господин Георгиев. Каква е атмосферата в града на тепетата? Някои обвиняват, че пловдивчани били май конформисти. Чуваме ли се? Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Каква е атмосферата в Пловдив? Много силно позитивна. Има много хора. В момента се намираме пред общината. Тук е известният фонтан в града, паметника на Найден Геров. Първоначално се бяхме събрали на площад Съединение. Мисля, съвсем символно подбрано от организаторите на събитието. Хората са всякакви, но те се обединяват около желанието си за по-добре действащо правосъдие в България, повече справедливост, разбира се, и оставка на настоящото правителство и на главния прокурор. А как коментират хората днешните изявления и на главния прокурор Иван Гешев, и на правителството, че няма да подадат оставка? Още повече пък в Пловдив днес беше и президент Румен Радев, който също взе отношение. Има ли коментар? Преди се, че и Борисов е тук в момента. Такава информация получих аз. Хората изразяват неразбиране. Те изразяват неразбиране спрямо тази чудновата упоритост на нашите управници. Доколко можем да кажем, че Иван Гешев проявява чудновата упоритост. Не знам, той си е като цяло доста чудноват типаж. Но не са съгласни очевидно, тъй като преобладават възгласите, оставка, мутрите вън. Като цяло атмосферата, бих казал, почти не се различава от онази в София. Може би на ниво организация в София е все пак по-добре. Има защото опит. Много ви благодаря, адвокат Емил Георгиев, пряко от Пловдив.